И здравейте хора, аз съм Цецоца и днеска играем в 2005-та новото ни приложение. Ето това футболист ми се падна на пак опенинг. Извинете, исках да кажа 11 номер, обаче казах 7, защото той ми е любимия футболист от Милан. И да, хора. Не бе. Ако беше. И да започваме, хора. Да. Ние започваме. Спринт. Хора, браво. Как се споеше лудак? Да. Аз играх преди в 2005-та. В 2011 съм играл. Дай. Не. Добре бе. Как ми отцъка в ъгъла, човек. Майко, брат, кой нещо. Че не спада на бията. Направо ме затъкли през уст. Човек, как при игрицата да направо не знам, бе. Хора, много ми е сложно да играя. Съм играл отдавна. Играя демото. Какъв тим тук ми направим. Опасен финт ми направиха. Как бе? Аре бе, пускай на кака. Аре бе, кака бе. Пирло, кака. Аре бе, пич! Тото ми спуска, бе. Това ми е сложно, хора. Както казах, играя демото и матчът не е по 90 минути, а е по 45. Обаче е дълъг 6 минути там. Колко и аз точно не знам. Аре, дай на някой. Аре, стига. Паснетска мерка трябва да натисна Не, обич. Не. Как се разиграват? Сега края ще ме на центриране или един гол. Добре. Пускай на Креспо. Еран Креспо. Аре бе, брат! Ти на опаду. Аре, като им карам един гол, се надъхвам и ги пукам, бе. Не! Брат! Аз се иритам. Аре, бе, човек! Няма да загубя този матч. Или поне ще им вкарам един гол. Гол. Стига, бе. Аре!
скъпи места. Първо. Ай го! Оре, как ще пишке, бе, човек! Хайде на вечеря. След меничко. Сега е по-мамо. Не. А, добре. Хора просто много ме нацепват. Ай, ой, ай, оградка с мен, карай мангал. Ай. Айде, бе. Ей, хора, много ма... Бия, бе, как ще ме биете тия, бе, куче, бе? Гол. Аре, бе, биче, сбиете в далечния ъгъл, как? Бич! Няма, бе, брат, не ми карайте трите. Не. Те гола не ме карайте. Аре, бе, пич! Хора, направо ми писна, направо ме разкатаха пичовете. Поне един гол да направя. Аре, вкарай, мишкар! Как се правят финтови, не мога да разбера, човек. Биха ма. И да, хора, това ще бъде за днескашния клип.